Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното видео, където аз и монстъра ще обираме алкохол от бар само с една ръка. Разбира се, ако желаете още на играта, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Айде, монстъре, сега обаче аз ще те опътвам. Хора, тук става дума за овир за 140 000 на доста висока трудност. От които няма да видим и 1000, защото абсолютно всичко ще изпия аз. Това е. Добре. Слушай сега, монстъре, ела, ти покажа какво прави. Оба, затова трябва сайленсър да има. Казах. Да. Има камера, точно е там вдясно. И малко вляво, ей там има още една. Но да, има охранител, който трябва да убием. Така, ти убиваш едната камера, тази лявата, аз убивам дясната, плюс охранителя, плюс надолу в дъното има още една. Само че отдолу в дъното ще скочи още един охранител и трябва да думнем него много бързо и да закопчаем абсолютно всички до един, защото ще ни, съсипят. Така, действаме. Раз, два, три. Връзвай! Чакай, камера, това нещо. Той не слиза надолу. Вържи хората. Добре. Всичко ли е вързано? Всичко е вързано, май. Добре, чупя тази камера. Давай, връзвай. Връзвай. Браво. Ето, добре. Давай, слагай го. Чудесно. Всичко е... Не да затворя хорната врата за всеки. Перфектно, тия не можем да ги помръднем обаче, много лошо. Така, монстър е ся. Ти искам да седиш много внимателно и да пазиш тези хора тук. Аз отивам до камиона и взимам другите инструменти за обира, като тази чанта плюс локпика. Какво ще стане, ако ги избият всички? Не! Имаме глоба! Не ми се яде глоба. Така. Не имахме глоба. Взимам локпика и отивам да действам. Ти ги пази, някой да не напусне. Намерих начин да ги преместя. А, добре, мести ги. Събери ги горе, ако можеш. Ето така. Аз започвам с... отключването. Между другото разбрах, че дори не е нужно толкова рязко да си мърдам мишката. Да, аз ти го гледах на купа как го въртиш на начин. Еми не знаех така. А, мале, тук ми се стори, че има човек. Добре. Не мога го мръдна. Слагам това тук. И сега идвам насам. Излизам през този прозорец. Така. Отваряме тази врата, но този не го убиваме. След което... О, тук го чувам как ходи отвън. Така. Оп, а не, това също сте мишка. Така. Майко мило си. Църкаща мишка, тихо бе. Добре. Дърпам това. Отвън има човек сега. Къде? Къде е охранителя? Заведението, сигурно е отзад. Да изляза ли да го проверя къде? Чакай, търся го. Чакай, излизам да проверя камера, не видиш. Тук има камера, която обаче не се чупи. Да, ето. Кажи кога мога да минеш. Сега. Издравяй се. Идва към теб. Чакай. Няма къде да се отказва. Има. Много е далеч обаче. Дай, гони. Вай. Бързо. Мале! Не го стреляй! Да. Затворим вратата. Вай, човек, изкара ми акъла, добре. Деактивирах глава да скрием трупа бързо. То май няма вече кой да го видите, но все пак ела. Оп. Ей там вътре в utility room ще го закарам. Ох, мале! Не мога да го метна до контейнера. Така, добре, вътре. Стой сега. Аз тук тая камера съм я струшил. Тази шапка моля да я разкарам. Не! Трябва да изключим това, защото вътре има бутилки, които са маркирани по специален начин и ако минем през това, през вратата, ще се активира аларма. Ела, монстра, къде си? В другия квартал. В другия квартал, супер, браво, аз съм те взел. Добре. На разходка. Идвай сега долу. Така, тук ще трябва да завързваш цивилни. Добре. Отварям. Така, раз. Два, три, действай. Абе, това са... Тя са вече... Ох, Василе!
Ох, чакай, ами забравих, че тази врата е за тука. Добре, след което взимаме тази карта. Ай, отваря, аз отивам. Отваряме да сейфа. Идвай да... Ама той тия тука мога да грабиш, чакай, не чакай. Не можеш с... Касетки май, не, не. Не можем, давай, пълни. Отиди да вземеш още една чанта, де пич. Да, бе, да. Така, бутилки, бутилки. Много бутилки. Айде да е флес. Вътре е бутилка, гадна. Ами, добре, аз ще отида да ти изкарвам през това време другите. О, мале, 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 мале! Тук има камера. Въй, за малко, че чак да се набия в камерата. Внимай. Нямах и патрони. Добре, камерата е долу. Браво. Започвам с отварянето. Номер едно. Сега. Ей, чакай, чакай, чакай! Къде ми беше това, бе? Инструмента ми остана някъде. Инструмента ти. Брат, бах ти кръците сме. Не знам, заебах го отзад. Ето, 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 отвори го, отвори го. Оле-ле, тук имам много да отварям. Имаме резервни в камиона, така че ако го загубиш, пак ще се оправи. Така, ето тия са по-скъпите бутилки. Жълтите. Да, да, да. Първо да занеса това. Добре, ти носи, аз ти ги вадя. Че тук има много, много. Това ликьор ли беше? Да. Или винце. Само 3000. А, да, е тия... Жълтите са по-скъпи. Е, да, те са по 10 000, мисля, че едната. Ля-ля. Сега ще го ограбим на макс. И виж там на бара случайно, ако нещо, някоя бутилка е останала от отворените. Всички ще ги вземем, всички. Всичко идва за нас. Така. Опалянка. Всичко е тип-топ. Така, така. Време е за втората врата, която обаче... Това е нула. Сега трябва да оцеля комбинации, човек. Това е много лошо. Желване. 6. Добре, отварям 6-та врата. 18 000 от това. Уху, пари, пари, пари! Let's go! За тук обаче ще взема чанта, защото няма да си заслужава разкарването. По-лесно ще бъде така да пълня. Топа, колко бутилки събира в една турба? Мога да събереш над 7. Ако над 7? Над 7 не са много. Така. Така. Абе, монстър, аз събрах над 10. Къде си ги събрал над 10? Май. Нормален ли си? Не може, не са 10, повярвай ми. Колко ти да си събрал, не са 10. Не знам, гледай сега колко пари ще остава в автобуса. Стой. Ти само скъпи ли на товари, бе? Не, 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 не. Ефтини. Но доста на товари. Цели 20 000 човек почти. Доста бутилка, бе. Ние нямаме ли повече сакове? Защо само по един сак имаме? Няма ли как да купим повече и по-големи? Не, не. Ее. Успя да събера 8. Девета ще успея ли? Ка. Деветата малко ще настърча. Да, 9 мога да събера, ако съм много добър. Извинявай, много си добър. А, си знаеш. Това е пети номер, добре. Аз съм много зле. Затворих си чантата вътре. Как сега ставаше? Кое бе? О, не. О, какво си направил точно? Затворих си чантичката вътре. Айто го. Милата чантичка. Забравих я вътре и пуснах лазерите. Мале. Пета врата. Това тук е пета. Мале, ма трябваше да затворя вратата. Всяко я затворя ще тригър на това. Ако идваш, внимай да не влезеш без дискаш. Че ще включим алармите и ще се накаме. Аз за сега си отварям, си пълня само тия деца отвън, как после като ги напълня тогава ще... Още ли имаш? О, доста са. Така... Нов рекорд, мисля, че събрах 11. Аз за сега съм на 9. С перфектно... Еее... Дали ще мога е 12-та? Е, 13-та? Е, това малко не мога да се броича в чантата, да. Ама, брои, върви, 13 бутилки събрах. 13, аз знаеш колко събрах? Колко? Аре, влезте, де! Не! Айде, не, не, те почека да изпадат! Не! Човек,
Бях карал и аз 13, исках 15 да ги направя, ма. А, чакай! Добре, мисля, че съм на 4... Не, тая падна май. Абе, брат, тия банши се избута в другия сак с килки. Те паднаха, те паднаха. God damn. Нищо. На мене ми се наложи за малко да изчезна от тук. Отидох да открадна нещо друго. А. И... 60 хиляди, давай, давай, я давай, давай. Я да видиш, от 15 бутилки. 16. Си? Имам го. Не, 14 са сам. Е, аз ти казах. Това е проблем на чантата. Трябва да добавят по-големи чанти. Ама вече 14, така че... Оп. Сега. За всеки случай затварям вратата. И трябва да разберем някоя друга комбинация. 6, не. 5, не. 5, не. Айде, де! What? А, бутилка как е бъгнала в кръсак. 3, добре. Включих врата номер 3. Човек, тия са много досадни. Ето теб. Аха. Хора, поне може да видите комбинациите и да ги скипнете, без да ги търсите вие. Поне си минахме минимума пари, които трябва да надвишим. Мисията ще бъде успешна, ще бъде стел, ще ни даде бонус. Което е много, много добре, бих казал аз. Добре е та. Ох. Монстър, знаеш какво? Ето ти... Да. Ето ти тази турба, закарай я. Аз през това време ще вадя бутилките, които са останали малкото, защото... Виж, така много всичко. По-бавно става. Аз имам да. Много неща за взимане. Проблемът е, че аз имам много комбинации, които трябва да разбера още. Отворил съм половината врати. Хайде, играй си. Така. Номер 2 ми трябва. Номер 4. И това е номер 2 и номер 4 всъщност ми стават. 2. Как да сгубим двойка? Не и така. За сигурност. Ето, двойка. Готово. Отваряме. Опаленка. Така, стой. Добре, ти си напълнил тази турба. Аз значи ще отнеса тази набързо. Ле-ле! Бам-бам! Виж колко е пълно се отопало. Човек, аз мисля, че банката беше по-трудна, а тя е на медиум. Това е хард. Как това е хард? Си ли не знам какво сме направили, ама тук не се вижда нищо вече. Пълни, пълни. Алкохол да има. Дори не мога помня, то бъгва. Чантата почва да лети. Аз само ти си способен. Как ти да изпразня? Сега ще вним... Ще редя внимателно и ще броя две. Аре де! Три. Мога ли на това му ограва? Четири. Нищо. Пет бутилки. Шест. Не ми дай да му отворя касата. Седем. Няма каса. Осем. Нелегален алкохол. 9, нали? 10. 11. Ай, услуга на обществото, че го краде. Е, не, много лошо мая наредих. Да, се тая. И нищо как ги закарвам. Да, ей! Ще видиш ти. По-натам ходиме, казина да обираме и всякакви други такива интересни неща. Нямате си представа, че... не мога каза това казино. Искам да пръснете тежко лайк бутона, както ви казах, и ще минем абсолютно цялата игра. Надявам се скоро да има добавени и нови нива, разбира се. Абе, ние май ще вземем повече от 140 000, ми се струва. Да, ако вземеш скрити работи или по-скъпи някои се намират и събираш малко повече, отколкото пише. Просто добре. И сега остана номер 4 да отключа. Чакай, пак ще я си забравя раницата. 4, аз не мога мисля, да разтоваря човек. Колко ли комбинации може да има, бе? Фе... Айде, последна чанта от горните... Ето го, 4! Зелено и жълто. Добре. Готов съм. Не мога да повярвам. Ето, аз долу съм готов. Какво да таковаш? Е, да товарим? Няма! Всичко е натоварено. Последно. И горе всичко истина. Взето вече. А то реално... Колко сакът ти трябва долу?
Има още 4 бутилки, лада ги вземеш. А, чакай, че една от скъпите е паднала под гумите. Леле, как щяхме да загубим? Безобразие. Така. Ма виж ги те бъгват след едно. Брат, Васили имаме проблем. Огромен проблем имаме. Попадна под земята, под пода. Другите бутилки я притиснаха. Много лошо. Телепортна се обратно в камиона. Монстъре, нали нямахме сакове? Що има 4 сака в това? Не бе, ние сакове имаме. Просто нямаме изпразнени сакове. Давай на ръка, ще носим. Давай, да. Че бъгва много с тия сакове вече. Толкова е пълно. Чувам нещо да носиш в ръката си. Какво направи? Е, да, отнесох една бутилчица. Ама то... Я, чакай. Да разгледам. Ей, такива за вкарване на security картите между... Абе, монстъре! Кивай тука, бе, Джак Даниелс! Брат, тя, има тя... толкова бутилки! То, добре, Джак Даниелс е наистина, ама последния път, като го играх някъде да ти дам една лоша новина, чакай. Не ти дават пари тия. Това е много... What the fuck? Ама ще взема една за изпът. Е да, аз взех също. Не че пия да яма все пак. Ела, добре, да, бе! Изпразваме. Как мога да се го направи? А пурите? Нищо. Как нищо, бе? Прови с пурите, да. Мам, Василе... Чакай. А те пурите пропадат? Защо това е тук? Чакай, чакай. Това е на пътя. Не знам. Те пурите пропадаха под сака. Едва ли дават пари? Да не сме изпуснали. Добре, проверявам, проверявам. Внимай да не влезеш в оная врата! С тая шеста, забрах да я затворя и ако мръдна ще активирам. Добре, ами това е! Всичко ограбено. Чакай, имам една чашка, да имам от какво напия, а не мога да взема чашка. Тук нагоре. Аре ще сложа от всеки алкохол по една бутилчица. Ей така. Товариш, товариш. Че е нещо? Нещо познато. Та лети! Уат, той има толкова много, защо не са добавили бонус работи? Това не е... Това не е алкохол. Не знам. Една папиричка, нещо сивко. Пичове, гледай сега. Господин... Какво беше, бе? Господин цивилен, искам да ме рейтнеш, после като дойдат те разпитват от FBI, че съм крадец номер едно. Нали каза, че ще надминем и максимума? Аз като гледам няма. Я чай се кача горе до... До това дали няма някоя скрита бутилка. Ей, тук имаше такова. Да, шефа да не си е скрил нещо. Да. Еми това са ни парите, 136 хиляди. Нещо ми се струва, че липсва. Нещо не е наред. Какво сме изпуснали от? Не знам, това гледам, търся. В хладилника не се отваря. Тази врата нямам представа. What? Тук има легло! Под леглото няма нищо, тази врата не искам да отварям, защото не знам какво може да има между другото. Че ще отида да натоваря някакъв... Брат, нещо е пропаднал някъде. What? И не мога да го взема. Всъщност ще отворя, не ме интересува. А! Туалетна с баня! Абе, това магазин ли е или къща? Снимката на шефа, който е без лице, някой му е изтрил лицето. Давай, шеф. Един плък ще му докарам. Чакай. Тук гледам за камери, няма кафе машини, донати, брат! What? Тия стаи са безмислени. Тропкаш. Ти хубаво ме чуваш, ми няма. Има масло май за кола. И това е. Масло дай на роза. Еми, а, вас хора... се намерих кафенци. И понички. А, ето какво можем да вземем. Не, всъщност не мога да го взема дори. Ужас, добре. Както иде, направихме напълно 100% стелт успешен обир и взимаме 136 000 като няколко бутилки бъгнах. Аз съм в камиона. Ти къде си? Намерих ти банята, аз съм в банята. Абе махай се оттам, идвай! Няма нищо, прегледах всичко. Оп. Черната нинджа, айде, леле, стой! Бре, слушай сега, за те поставям премиум алкохола, другия го продаваме. Абе другия е толкова много. Абе я, айде потегляме. Let's go, завършваме. Взимаме награда от 136 000, вдигам левел и мисля, че ни се отключи сега ново умение, което мога да ресърчвам. Кое беше то? Или всъщност нещо от магазина ни се отключи като айтем. Отключи ми се Drill Safety и Armored Fit. О, Advanced Lockpick ми се отключи на мен. Който ще си го купя, защото по-бързо ще отваря врати за 75 000. Let's go. Така, след което ще имаме камера блайндър,
експерт локпик, с който адски бързо ще отваряме врати и хакинг девайс. Което пък за кейкартите. Няма да имаме нужда от кейкарти. Което значи, че ще хакваме вратите директно. Супер. А на мене тези неща отключиха ли ми се? Камера доджера не. Трябва още малко. Armored Feet, между другото ми е на Tier 1, мога да го сложа на Tier 2. Да ресърчвам. Ама не. За момента няма да си давам зор. А следващото ниво, което ще трябва да отключим с малко повече игра обаче, е тази банка. От която ще можем да вземем между 120 и 175 хиляди, като тя е по-лесна от този магазин. Medium е. След което имаме Black Diamond Casino, имаме някакво facility, като ще трябва да крадеме проветки, тук някакви химични глупости. FIA офиси, като ще трябва да вземем някаква папка с документи. Пак доста пари могат да се таковат и... Това като гледам е на Пабло Ескобар магазина, по-скоро бар, и ще трябва да крадем наркотици, брат. Ух, майко. Така че имаме още доста нива, като ние между другото този музей с Мона Лизата не го направихме на стелт, защото ни хванаха, така че ако искате, можем да го минем отново и този път да го направим на стелт. Това видео, ако мине 3000 лайка, го правим, защото така или иначе имаме да вдигаме нива. Ако видеото ви е изкефило, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте, чао-чао и до скоро!